Това беше за днес, зайци. Приключихме с тренировката в домашни условия по време на карантина. А ако искате да видите своя главнокомандващ в онлайн битка срещу някакво смешно охранителче от частна охранителна фирма, отворете линка в профила ми към подкаста в изолация. Аз съм Здравко, желая ви успех и до другата седмица!